Здравейте! Отново сте с IT Business Solutions. Днес ще ви покажем нашето ново предложение Printer Lexmark MS415DN. Ще ви кажем техническите му характеристики и съответно ще ви кажем колко би ви струвало като принтер и колко ще ви струват консумативите след като си го купите. Първо да започнем с малко технически характеристики. Моделът е 2015 година. Все още се продава на българския пазар като чисто нов принтер. Принтерът принтира с над 30 страници в минута. Има хубава тава за 250 страници, която е закрита, предпазва хартията от прах. Има байпас или така наречения manual feeder, където може да сложите ръчно листа, които са по-малка медия или примерно пощенски пликове, различна медия, която искате да печатате, по-твърда хартия. Принтера има дуплекс и нетворк, т.е. може да принтира двустранно. По този начин пестите хартия. И също така може да го включите директно към вашия рутер във фирмата или в къщи, така че да принтирате от много компютъри едновременно. Другия вариант е да го свържете директно към един компютър с USB кабел. Какво друго има принтера? Има дисплей, който показва различните статус, примерно има ли хартия в контейнера, какъв е тонера. И също така може да правите и настройки. Тоест, може да правите настройки откъде да взима хартия, дали да взима от ръчното подаване или от тавата, какъв тип хартия да взима, да увеличавате darkness или да намалявате. Също така и да правите мрежови настройки на принтера. Сега ще пуснем една страничка, да ви покажем самия принтер с какви настройки е в момента, какви са му консумативите и как принтира. Както виждате, принтер е много тих, почти не се чува. Сега ще ви покажем, този принтер реално е на 1409 страници, като консуматива му е на 50% от 10 000 копия, т.е. е зареден в момента за 5000 копия. И другия консуматив, който е Imaging Kit, е окей, т.е. той е на 60 000 копия. Сега да ви кажем точно за тези консумативи. Принтера ползва два вида консуматив. Едното е тонер касетката. Другия консуматив е този Imaging Kit или барабанен модул, който е направен за 60 000 копия. Те се монтират по този начин. Така да ви кажем сега малко за цената. Значи принтерът чисто нов. В момента може да си го купите, зависимост къде го вземете, но цената му варира от 300 до 350-60 лева. При нас може да го купите само за 169 лева, като принтерите, с които разполагаме, са средно между 20 000 и 5000 копия, като има такива, които са и под 5000, както този в случая. Колко би ви струвало после консуматива, което е важно също. Консуматива за 10 000 копия струва 74 лева. Консумативите, има още два вида консумативи, които ние не препоръчваме, тъй като цената им не е двойно по-ниска, те са за 5000 копия и за 1500 копия. Това са горе-долу измеренията на принтера. Това е една страхотна машина, която ще ви върши много добра работа следващите 2 или 3 години, в зависимост от това колко печатате. Благодаря ви, че ни гледахте и ще ви очакваме с другото ни предложение.